Или няма ниски достатъчно и като ги връташ малко, като ще прекариш, просто да научи страшно. Не, иначе високите се изтрит с супер яко ниски, че много отсварят. Да, сега са някакви. Реално са някакви много... Много пусти то стои нещо. Ти подлето ти го склипли? Абсолютно. Я даже не понимаю, что я бабочка.